Дявол да го вземе! Мисля, че нашият прозорец от възможности се затвори! Железен човек, май работиш с пълен капацитет. Да. Защо не си починете, деца? Наспадете се на шоуто. О, няма да е за изпускане. Да, така е. Хаке! Хей, Хълк, така се ползва главата ми. Да. Добре го казах. Здравей! Здравей. Чуй, изпуснах си нервите. Прости ми. Не, ти ми прости. Заслужава го. Наистина обърках всичко. Всичко е наред. Опита да помогнеш. Ехо, ти спаси всички ни. Благодаря. Тогава ще си вземеш ли членската карта? Оправих я. Приемам.